Ето една уникална коничка. Колата е 20-та година, първи месец е закупена. Уникален цвят. Синьо-лилава перла. Експосибеле, най-високото ниво на оборудване. LED фара, LED халоген. Коната е 4x4, много са рядко. Автомат. 1.6 моторчето. Супер икономичен и много здрав мотор. Много яка перла е. С камера за заден ход, с завиване, парктроници. Колата е обута с абсолютно чисто нови гуми, всесезонни. 25-та година DOT. Абсолютно са нови. Всесезонна е гумата. Колата не е тежка, не е някаква високоскоростна. Може да се и карате целогодишно. Който иска да си купува летни гуми. Колата е с чисто нови. Вътре колата е просто като от магазина. Абсолютно нищо няма надрано. Мокетчето е като ново. Компресорче, всичко с жилетчица. Тук е на Hyundai оригинално. Колата е с keyless. Безключов достъп. Така леко е напича. Светлината по-точно пада. Много яка. Много хубав цвят. Вътре колата, да я покажа, че става тъмно. Е много яко изпълнение. Дръжките са черни. Салона е кожа с червените функции и червените колани. Коланите са оригинални. Не са слагани допълнително. Надявам, че много коли ги слагат допълнително. Черен таван. Колата няма абсолютно една дръскотина. Салона е като от магазина. Стилки оригинални. Line Assistant има. Лентите връща, като ги настъпите. Всичко е Shadow Line. И червени кантови, круиз контроли, блутути. Има за зареждане на телефона, който е супер. Колата, казахме, е 4x4. Ето, на руски. Включва си го. Блокаж на диференциала. Изключено. Система за спускане. Ето. Drive Mode има. Екологичен, спортен, комфортен. Розонов кинатроник. Всичко е тъч. Дисплей. Телефони. Има много неща, които няма как да видим. Настройки. Ето камерата, да покажа, че работи с завиващи функции. Функционира си перфектно. Парктроника. Започва си фаща от зоните. Ето една и тук изписва всичко. Хладилна джапка, USB-та. Воланчето е много. Искам да покажа. Всичко е Shadowline. Перфорирана кожа с червен конец. Много яко изпълнение. Вътре колата е много запазена. Права като нова, бих казал. Никакви дръскотини. Има си доста фактури. И тук и в Hyundai си е влизала. 23-та 5 месец е била на 140 000. И тук има още. Двадесет и първа е била на 20 000 км.
До 24-та, 12 месец беше на 149 000 км фактурата. Мисля, че километрите са абсолютно реални. Като цяло, това е по колата. Чията е перфектна, перфектно си сменя.